Димитров пред вас, господин Димитров, мнението е първо за матча, чуем. Загубим един матч, който според мен не трябваше да го загубим. Поне на поведението на двата отбора, като голови положения, като държание на топката. Загубихме 10 тични положения, два фала, които първо искам да вира грешките в нашия отбор, но и в позиционирането на защитници. Едно е на ръка, че отбора на Локомотив има ръст приемности в тези ситуации, но преди мога да кажа, че втория фал е абсолютно измислен фал. Никакво нарешение няма. Както и за дуспата, тук е накрая 90-те минути. Ако е нямало дуспа за нас, не споря, може би е нямало дуспа. Но ако е нямало дуспа, не е нужно да прави такива компенсации и такива циркови в второто поле, защото това е срамота, това е просто убийство на футбол. Пак казвам, мисля, че на фона на играта ние не заслужавахме да загубим, но нормално е отбора, когато допуска гол на статичното поле, да изпада и психически в дупка. Въпреки това, до головите, които допуснахме, ние бяхме по-активния отбор и бяхме така отбора, който заслужаваше повече победата. Но грешките, които допускаме на стандарта, са си наши проблеми. И накрая ви казах, второто по време и съдийството беше безобразно. Разбрахте ли, що беше изгонен Иван Минчев? Никой не можа да излезе. Сега, доколкото разбрах, четвъртия седя влязах да питам защо е бил изгонен Иван Минчев. Четвъртия седя е казал на главния седя, че имало някакво излитване в купа футболисти. А дали го видял, просто е това. То е срамна работа. Някой бил посегнал, а кой бил посегнал, не знае. То може и футболист на Локомотив да е посегнал. Обидна работа, казвам. Имаше други спори ситуации второто по време. Тя дали ще искате да коментирате, имаше една игра с ръка в наказателното поле, което ми... Аз казах, второто по време следата беше безобразно. Безобразно. Това е най-меката дума, която мога да кажа. Дали на базата на компенсация, дали за това, че е нямало дуспа. Знаеш, пак казвам, ако е нямало, никой не иска тази дуспа. Аз не искам такива дуспа. Но това, което той направи второто по време, то е срам за футбол. Какъв момент идва паузата? Как да кажа, съм толкова разчарован. Сега толкова ми е неприятно да коментирам, че сигурно ще кажа глупости. По-добре да замълчават, колкото да говоря нещо.